запалва огъня. Ясията се нареждат върху слама на земята. Стремежът е на нея да има от всичко, което се произвежда в стопанството или в къщата. Вечерята започва с прикадяването на цялата къща. След произнасянето на благословиите и благопожеланията, се пристъпва към разчупването на обредният хляб. Първото парче се нарича на починалите и се оставя пред иконата. Следващите се Саша,